Там е пуни. Айде, кмете. Браво. Още е. На берекечки. Още три пръчки. Три пръчки трябва. Топа се пак слушат. Не се зарязват. Светлио, три. Айде. Тази да е по-добра от миналата година. Дай Боже да бъде мирна, да бъде успешна във всяко едно начинание, но днешният празник дава възможност да си пожелаеме такива добри неща и разбира се да има много грозде, да има много плодове, да има много зърно. Нека да е благодатна 2009-та и с днешния ден даваме началото с очакване и надежда за плодороди. Заповядайте. Ето се срещу нас да няма. Само е те трябва да, да направим място. Да, направим място. Не са най-добрите. Не са най-добрите лозите, но... Айде, да е. На берекет. Заповядайте. Айде, берекет, дай. А, дано. Сега пийте за здраве. Айде, да. Е, тук някъде. Още веднъж. Нека да е берекетлия тая година. За всички, за всички лозари. И винари, разбира се. Опитайте. А? Опитайте. Така ли съм прави? А, не. От тук не, от тук. Ако трябва, ще я опитвам. Така ли? Опитвай, опитвай. Трябва да опитвам. Същото е много хубаво. Виното е много хубаво. Чудесно. Къде е кмета на Делчо? Дайте му на него. Ти кмета заповяде? Перлия да е, брикетлия. Айде, брикетлия. Ето. Здраве. Здраве се по-вършне. Да, една ножица. Ще бъде плодородна тая година. Дай Боже. Ай, едно вино ще удариш. Едно вино удариш. Недялко, недялко. Недялко. Ето, сега сега за спатерица. Сега да няма такива. Камери, тя да... Много е приятно. Много е приятно. Айде да берекет и здраве за всички. Ай, едно вино ще удариш. Едно вино удариш. Айде ви, кой ще сте дърсе? Да, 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 ножицата къде е? Оле-ле, оле-ле. Ето тук е заповяди. Е, тази е по-лесна. Тази е по-лесна. Оставаш по една. Не от дълго. А, да, да. Е, по-любопитно нещо научи. Айде и тази. Е, госпожа Гарова, виж колко зарве. Сега ще ви полеми, добре. Трябва да отрасне както трябва. На петия път вече са. Пи една продукция сега от това. Малко е по-трудно, но приятно. Полезно с приятно. Благодаря. Страхотна продукция. Нищо не става. Ако ти се спрях, нищо, получава се пак.
Аз май на себе си повече надях, ама няма да ти е повече. И така, още веднъж на здраве. На здраве. Здраве. Здраве първият път да се чукаме. Здраве. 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 Първи песни и музика, а танците нека да бъдат от вас. Съгласни? Разбира се, първата песен за вино и ракия. И така, избора става както е било на времето, оно както казваме, който от селото нададе най-много бакъри с вино, но един бакър 10 литра, не е по литър, че малък, той става цар за годината. И така, да започнем. Кой пръв ще стане кандидат за цар за следващата година, 2010-та? Един бакър вино давам, ставаме от тук, ако ме изберете, и отиваме от дома и го изпиваме. Да знаете, който дава, трябва и да го има и да може да отговаря, защото отиваме от тук, от тях и го изпиваме. Ако има кандидати такива, да заповядат. Аз съм готов. Един бакър вино давам. А бакъра... И може да също, както казва господина, може да отидем и да ги изпиеме, да. Отидем и ги изпиеме. Пет бакара! Пет бакара първи път. Да, добре. Аз давам 8 бакара. 8 бакара първи. Няма да се... 8 бакара първи. Няма. С 2 бакара няма да стане работа, сигурно. Помислете си, царската корона не е мала. 16 давам. 16 бакъра, господин Иванов. Да. Работа очакваме. 16 бакъра и енотеле. 21 бакъра. Малко е. Малко е. Айде 24. Телето си остава, разбира се как. Да, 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 и телето остава. 30 и едно прасе. Ангел и едно прасе на вода. Не знам, работата става на печен. 31... 31 бакара. И един бакара. 31 бакара. Да. Втори път 31 цели и прасе. Трети път 31 цели и прасе. Обявявайте. Благодаря. Благодаря. Всичко, което е казано, ще се изпълни. Аз благодаря за доверието, което ми гласуват. Мисля, че си го и заслужих, нали така? Как ще носите царската корона? Тя е тежка, сигурно. За първи път е. Слагам, не знам, ще видя, когато я сложат. Когато ми служат, ще ви кажа. Двете ви имена?
Недю, да, Недю Христов Палазов съм. Сега, в поредното тържество, друг поема короната, която искам да му кажа, че не е толкова тежка, както го плашат. Разбира се, големи бяха обещанията и аз смятам, че те ще се изпълнят. Човек, който обича хората, който обича живота, който обича, каза виното и чух Мерло. Само Мерло. Само Мерло. Така че аз съм сигурен, че короната отива на здрава глава. Позволете да ви поставя короната и с което да ви честите още веднъж. Много ви отива. Много ви благодаря. Действително малка вира няма да се изложим. Няма да се изложим. Да, разбира се, ние също ще помагаме. Да. Толкова вино да налеем, че бъчвите да ни не стигнат. Да се наложи да търсим допълнително. Допълнително. Така че имайте предвид. Живот и здраве. Благодаря ви много. Бъче ще намерим, само здраве да има и да бъде плодотворна годината. А пък, що се отнася до това да дали ще се вкисам бъче виното, ние знаем какво трябва, как трябва да се прави, защото виното обича чистите неща. Червено вино в нощи би и капка не остана. И модно, че основнощи три кадриците на Ана. Червено основнощи три и капка не остана. И модно, че основнощи три кадриците на Ана. Не бих желал дори ни шверка на султана, по устните и шокови, целувката на Ана. Не бих желал дори ни шверка на султана, по устните и шокови, целувката на Ана.